Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Дидо Субинов, доколкото успявам да видя, изпратил един въпрос, свързан с правилата за 2026 година. Дали те ще надграждат дизайна на сегашните автомобили, колко различни ще са те, какви ще са задвижващите системи и така нататък. Значи, болидите през 2026 година ще са доста различни от това, което има в момента. В някаква степен може да се ползва опита, който е натрупан в този етап от развитието на Формула 1, но автомобилите ще бъдат различни по много показатели. Първо, ще се търси тяхното лекотяване. Мисля, че по подобна тема говорихме скоро. Второ, много интересна е така повдигнатата тема и разискванията, които се водят в момента относно евентуално позволяване на активна аеродинамика. Т.е. аеродинамика, която променя параметрите на колата при своето движение. Знаете, че има много серийни спортни автомобили, които при определена скорост, да речем, се повтига задно крило или се променя някаква обща конфигурация на клапите вътре в колата, за да се подобри аеродинамиката. Така че нещо подобно може би ще има. Т.е. сегашната стриктна забрана за това да няма подвижни аеродинамични елементи ще отпадне. Що се отнася до задвижващите системи, за тях доста сме говорили, писахме на страниците на списанието какво ще представляват те. Да, в някаква степен те ще стъпят на базата на това, което има в момента, пак същите двигатели V6, но ще отпадне мотор-генераторната група, свързана с турбото. Много по-важно ще е значението на електрическата енергия в задвижването на автомобилите, много по-мощна ще е мотор-генераторната група, свързана с коляновия вал и батериите на автомобила, 50/50 приблизително тя до усилието, пак около 1000 конски сили мощно, но 500 конски сили от електрическата енергия. Така че това са най-базовите промени, за които наистина ви казвам. Мисля, че сме писали доста пъти, който така се интересува в детайли, просто трябва да влезе и да намери конкретните статии за горивата, които трябва да бъдат използвани и за всичко останало. Но два са важните акцента. Наистина, първият е променлива аеродинамика и втория е съвсем различни двигатели с вътрешно горене. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.